Сега ще ви покажа една друга игра. Всъщност ще ви пусна футбол направо. Тази игра ще бъде тотално различна спрямо предишната. Идеята, всяка една игра в себе си има различен гейм механика, т.е. игра с по-съвсем различен начин. Сега ще ви разкажа как се играе тази. Понеже ти не виждаш, аз учим. Да, да. Виждате ли, има едно футболно поле с нас. Аз може би го скривам. Да, само леко по диагонал, да. Ние трябва да гледаме надолу горе това. Така. Сега, виждате ли, че има две топки, има и две врати. И отгоре ми въпрос, колко 8 плюс 7? Сега ние трябва да закараме топката до правилния угол. Как става това? Примерно аз поклекна, вижте ли моята топка как слезе надолу? Да. Сега в случая за въртян за вас, защото ние принцип трябва да сме от другата страна. Тоест ние трябва да гледаме това, което виждате. Тоест, огледаваме образа за вас, за нас, вас. И го гледам, които за нас е окей. Ако скоча, моята топка отива нагоре. Ние играме заедно. В смисъл, който е пръв, той печели. След като тяхме до 15, какво трябва да правим, за да вкараме гол? Браво! Точно, виждате смисъл. Виждате колко различна тази игра. Предишната игра, децата използваха ръката си. Тук клякът изкачат. Може да работим заедно. Който е пръв, който прави гол. Всеки, ако не вкараш гол, т.е. примерно, ако закараш топката на грешното място, примерно сега покажа, че е 15, и се опитам да вкарам. Виждате ли, моята мечка е малко по-нещастна този път. А отдолу има една купа, има по една тениска. И с всеки вкара гол, тениската се приближава до този от вашия отбор, се приближава до купата. И просто не мога да представите какво става, като беше в училище с тази игра. Направих грешката да събера два класа заедно в 35 училище, трябва да трябва много хубава актова зала. И то, в смисъл, като театрален салон е там. И като се разделиха на гибки. Смисъл, да викат. Това време ви за директор, като се чуих какво се случва, нали? Забавна математика. Да, да, смисъл. А какво правят децата в момента? Футбол ли ще гледа точка? Учат математика. Решават тест. Тест по математика. Тук може да бъде карта някаква задача. Така и всичко друго. Може да бъде тест по български. Това е тест. Но не представям по един супер различен начин. Децата не се застояват. И представям много различни. Наистина по мен е класна цитата. Това е много